Увереният глас вдъхва доверие, а чистият звук помага публиката да възприема казаното добре. Запознайте се с Genesis Radium 400 G2. Микрофон, проектиран за творци, които искат професионални резултати без излишна сложност. Това е USB кондензаторен микрофон, създаден за стриминг, подкастинг, озвучаване и ежедневно създаване на съдържание. Включете го и сте готови за запис. Radium 400 G2 е проектиран да улавя най-добре честотите в по-ниския диапазон, където всъщност попадат човешките гласове. Направен е така, че улавя речта ясно, дори и в помещения, които не са студио. Интегрираната амортисьорна стойка се монтира лесно и минимизира вибрациите от ударите по клавиатурата или от случайни побутвания. Няма нищо сложно, но има всичко необходимо за лесен контрол. Върху корпуса е монтиран бутон за усилване, за да регулираме силата на звука в хода на работата. А има и лек бутон за заглушаване. Ако искате надежден USB микрофон, с който се борави лесно, съвместим с всякакви устройства и с него гласът звучи добре, то Genesis Radium 400 G2 го осигурява. Ясен глас, пълен контрол. Готови за излъчване.